На колко години прави секс за първи път? Толкова съм бил малък, че даже не помня. Как се казваш? Мирослав Петков. Петко Димитров. Какво работиш? Менеджер съм на Клуб 33. По принцип съм диджей, но още по принцип съм инженер Петков. Добре. Кажи ми, Петко, по-фолк или хаус? Хаус, разбира се. И от двете, по 50%. Любим по-фолк изпълнител? О, много са. Ще обида страшно много хора. И много са ми приятели, така че... Нямам такъв. Любим диджей? Много са, но Марк Найт, Армин Ван Бюрен, Тиесто, примерно. Маскота. Кажи ми, що за човек е Петко? Строг, но справедлив. Що за човек е диджей маскота? С една дума, пич. Страшен пич. Готин е много. Аз го преоткрих и като човек, и като професионалист, и много се кефа, че е част от екипа. Бира с цаца или уиски с въстъци? По-скоро уиски с бира. Бира с цаца. Паржола или салата с киноа? Много зависи каква пържола, но най-вероятно салата с киноа. Салата с киноа и малко пържола отстрани е най-добре. Море или планина? О, разбира се, че море. Море. Тек за една вечер или дългосрочна връзка? Дългосрочна връзка. Аз съм женен, така че трябва да внимавам какво отговарям. Янче, да знаеш, ти знаеш всъщност. На колко години прави секс за първи път? Толкова съм бил малък, че даже не помня. 16. Къде не обичаш да те пипат? Навсякъде обичам да ме пипат, но обичам да ме хапат. Това е нещо, което направо ме водява. Ако говорим за тяло, няма такава зона. Ако говорим за работа, пулта много мразя да ми го пипа някой. Коя песен ще те вкара веднага в настроение за любов? Има едно много яко парче, мисля, че на Крис де Бърг беше Lady in Red, се казва. О, много са. Много са и от най-различни жанрове, но по принцип италианската музика също много ме докосва. Много парчета от поп-фолка ме кефа. Коя е последната книга, която си прочел? Има една книга, която се казва Последната госпожа Перис. Направо е брутална. Автобиографията на Матю Маконахи. Светът е оцелял, защото? Е слушал музика. Защото има обич. Кое е най-дивото нещо, което си правил? Те са страшно много неща. Аз съм много луда глава. Много луда глава и след време, като си върна лентата и се сета какво съм направил, викам, боже, аз не съм нормален. Но съм много екстремен тип. Много обичам екстремните спортове и секса. Иначе сещам и за купоните в студент си град, до там ще спра. Един месец без жена си или един месец без да стъпиш в клуба? Може би един месец да не стъпвам в клуба. По-трудно ще ми е да съм един месец без Яна. Кога парите няма значение? Когато има купон, когато има любов, когато има приятелство, когато